Кунг-фу боецът е неуморен в тренировките. Бърз. Пази се! Смел. И най-вече е готов за всичко. Отлично! Наистина? Не! Отново! Но до година той ще се окаже неподготвен за най-голямото предизвикателство. Кой си ти? Аз съм Ли Шан. Аз търся своя син. Синът ти е изчезнал? Да. Преди много лета. И баща ми изчезна. Ами съжалявам. Благодаря. Желая ти късмет. И на теб. Дано откриеш сина си. Дано ти откриеш баща си. Кунг-фу Панда 3. Само в кината на Real D 3D и Digital 3D.